Айде, за рыба. И то с изверга. Я чё? Я когда там горит, как ленков. А с ничто не вижу там тебя, да? Только не на какой-то бужинник идёт. Я закинул геройский. Царечка. Пошли не стало, а его ли? Не. Не то надо не было? Не, его стен не почернел вообще. А, ты с погулямом-то такой, где ты страдай стало? Не, вообще не его почернело. Ти ходи да купуваш царица, бе? Да. Колко пари? Два кочана, 1,60. От... А, тук ще е наляво. Да там отиват ключи. А, надолу не ли? Не знам, тук да гледам, имам много път. Това, качваш, ма ти пак някъде... Сам или надолу? И май се връщаме към селото. Къде бягаш от извира сега? Това друг път не виждаш. Зъка ме извира. О! Сливи има, е. Тук тя не е. Сега ще ми кажеш, че бръща обратно, е. Няма. Тук има път надясно, къде. И него ли да фащам сега? Не, на него по-добре, не по него. Не трябва да слезем долу. На езовира. Къде не е много тъпка, май. Ще извира, виждаш ли го? Що да, с нищо не виждам. Виждам върбите, е така задъртя. А, върви. Пишмар и бар. Тук има някой друг, който е станало. Не, не, път отиваш надолу. Ами кресите на джипката, бе. Твои ти там ли са? Къде ма двете? Викам, твои ти креси там ли са? Да не вземе да ги съберем като протеинови и топчета до за риба. Замирил съм и на риба да знаеш. Нали? Значи сме на правилното място. На ти не ми замириса. На правилното място сме. Сега ще излезем пак на реката. Трябваше от начало да снимам аз. Как се загуби Окамбурово, виж? Не е Окамбурово. Къде? Снимата къде? Къде ще ми се смеят хората? Коне, нали го снима? Не снима и аз. Хайде да видим сега къде ще ме заведиш. Дето заведе пътя? Това на някакъв лоджийски път. Ще ме гля.
Там топкан, топкан. Топкан, топкан. О! О! Что, бородишки подъят. Капта, фанит. Эй, на лягудаха дождовали. Только ты казал, не обезмолвали. Так то не одоли да дай звук. А си 4 по 4? Капти мили оставим да бегам, виж. Айде сега пак на реката. Сега сме в гората, а? Тук гъби мога да събираш. Ще събираш. Къде ва и? Да карам ли, какво става? Не карай, път има. Път ли има? Айде да видим как ще бъдем. Какъв път ва? Мед ми замириса на блато. Ека ли си на изверо? На блато ми замириса. И даже беседки имат. Надясно ли? Налево. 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 Що надясно? Надясно виждам беседчица там. И кой ще правиш на беседка? Там пък кой ще правиш в блато твоеш? Риба ще ловя. Ма ще седна да пие и да ям там, бе. О, ко виж ти, бе? Я да знам. А? Оле, ти си на реката баш, бе. Оле, мале, оле, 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 оле. Тук не мога да се върна, ако нахвай дъжда. Виж какво става от среща. Я, дай на... То ти трескавец от среща. Дай наляво там, по пътя на дъжда. Твитър скавец. Ура, на извира сме. Тук нещо не ми се вижда от тъпка на тръдата. Тук нещо много цинесто. А, гледа на извир. А, е тук е чакалисто нещо. Къде гледам колко клон има там? И как бе, тук ще е добре, бе. Ей тук. А? Да драсаме нататък да ги поема. Ти е чувствие къде ти се разкажеш от среща. Е хубаво не? Виж тук дръвчета има тюни. Оп! Къде, къде, къде? Давай назад, къде? И как назад? Няма ли да ловим тук? Назад ще ловим, тук те тинят, тук те нашки върби има, тук клони, ти има фърлиш тук. Тук те... Давай назад. Виж патките тук. Къде е? Тук няма ли да се застане? Не, тук е да застане. Тук ми харесва. За време водата. О, тук е рибата. И така, скъпи приятели, ние сме на извир и аз те върна. Сега ще видим има ли риба, няма ли риба. Гледам, бая клечки има тук.